думите към вас не спират отново признанието от НСА? Ами за мен винаги е чест да получа подобни признания, особено от Национална спортна академия, защото това е един университет с наистина с една академия, която има много хубава енергия. Винаги тук е приятно да се идва. Така че благодарим още един път и да пожелая на всички честит празник. Няма как да... Малко преди това го празнуваме, но... Няма как да не ви попитаме за евентуалния матч с Джошуа. Промоутерите му са подали, доколкото разбрахме молба, да се отложи малко във времето. Какво се случва с този матч? Ще има ли такъв матч? Ами в момента там се водят преговори. Джошуа води преговори с Кличко за реванш. И ние естествено настояваме да се изправят за световната титула. Не да ги чакаме тях да си играят и те могат да си отлагат, да се мотат. А ние сме отправили писмо до IBF, да може до Световната федерация, да може да се играе за този пояс. Как се очаква да стане ясно всичко? Ами в момента върват преговори. Смятам, че до няколко седмици. Ако има такъв матч, къде би се провел той? Ще видим, възможно и да е България. Възможно и да е България. Ако му отнемат титлата, нали, пък те да си играят с Кличко, аз трябва да игра с следващия в ранглистата, защото аз съм задължителен претендент. Следващия в ранглистата е Карлос Такан. Така че, може и България, нищо не се знае. За мен това ще е най-голямата радост. И вече съответно трябва да победиме. Струва като по-добре Джошуа или евентуален матч с следващия франтист? Ами, аз не един път съм казал, че аз нямам проблем да излезе срещу който иде. За мен това е едно предизвикателство. И в крайна сметка важно е да опитаме, важно е да се бориме. Аз смятам, че имам много енергия, много сила да победа и да стана първи. Ще бъде отново тук в България, това ще бъде голям плюс за вас, понеже подкрепите тук. Не само за мене, това ще е плюс за България, ще за хората, за българите ще е готино. Говорил ли си с Джошуа? Имаш ли? Не. Никога не си имал личен контакт с него?